Влизаме в пореден дебат за здравеопазването с народните представители. Доцент доктор Георги Кючуков, народен представител от АБВ, доктор Валентин Павлов, депутат от Реформаторския блок и доктор Емил Райнов, депутат от БСП лява България. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Вече толкова са ясни проблемите в здравеопазването, че трябва от някъде да започнем да разплитаме и в крайна сметка реформата ще се окаже ли панацея? Първо да започнем с доктор Райнов, след което ще преминем и към народните представители от АБВ и от Реформаторския блок. За коя реформа, за коя панацея? За реформата в здравеопазването ще се случи ли? Как ги виждате нещата, освен това, че продължават така да има недоволство в лекарската гилдия, излизат лекари на протести за контрола с средствата, свързани с здравеопазването? Въобще, иначе проблемите. Година и половина по-късно видяхме, че управляващите под девиза, че ще правят реформа, не направиха нищо, освен че създадоха един тотален хаос в здравната система. Тук бързо искам да уточня, защото последните два дни се появиха много изказвания по медиите, че едва ли лекарите излязли на протеста заради повече пари. Напротив, лекарите излязоха за протеста за нормативния хаос, който се създаде в момента от управляващите. Всъщност ние сме свидетели на нещо почти невероятно. В лекарското съсловие винаги е имало противоречия. Винаги е имало разделение между болнична помощ, извън болнична, между специалисти, между общо практикуващи. Но за пръв път тези управляващи успяха да обединят всички с един мотив срещу тях. А това е именно хаос. Хаос, защото в момента дойде 1 април и разбяхме, че освен деня на шегата и преломен ден в българското здравеопазване, т.е. в момента ситуацията е следната. Нито лекарите знаят как да лекуват, нито пациентите знаят как ще ги лекуват и къде трябва да отидат, нито касата знае какви договори ще сключва с изпълнителите, нито директорите на болниците, самите изпълнители знаят какви договори ще трябва да сключат. В момента все още се бърника и се променят алгоритмите на лечение. В момента все още се променят нормативните документи. В края на миналата седмица, буквално двата дни при 1 април, излязоха последните наредби за достъпа и за пакетите. Там се видя нормативната некомпетентност на управляващите, защото видяхме, че в самите наредби има член след член, просто някой не си свърши работата. И тук приказките, че видите ли някакви анонимници от касата, някакви анонимници от Лекарския съюз, някакви анонимници от Министерството, били някого подвели, нещо не били свършили. Ясен е екипа, знае се, така че трябва да се поема отговорността. Макар че отговорността е изобщо отдавна не е отговорно само на екипа на Министерство. Отговорността е на управляващите. Защото всичко това е минало през Министерски съвет. Голяма част от нещата са гласувани от управляващите и от българския парламент. Добре. Така че е важна отговорността, кой ще поема за това, което се случва в българското здравеопазване. Защото парите, да, реално са повече спрямо предходни години. Спрямо 2009-та парите са реално два пъти повече, но някой от вас да е получил два пъти по-добро здравеопазване, категорично не. И през цялото време се забравя най-важното. Година и половина този екип не направи нищо за контрола на нашите пари. Как се изразходват нашите пари. Залагат се някакви бъдещи мерки, които пак отиват за следващата година, вероятно за последващата. Но това, което и в момента трябваше да се направи, никой не го прави. Добре, но отидем към господин Кючуков и после към господин Павлов за проблемите в здравеопазването. В крайна сметка ще бъдат ли решени и изпаднали ли сме наистина в нормативен хаос? За нормативния хаос съм напълно съгласен с доктор Райнов. Още повече, че ние нямаме нормативни документи 1-2 месеца преди влизане в на практика правилата за действие, а те се правят адхок. Всеки един момент има нови правила, нови изисквания на касата. За мен е трудно да се преодолее този хаос, докато не се възстанови договорното начало. А договорното начало тази година не се случи. Просто рамков договор няма. И ми е много интересно, това за мен е основната критика към Националната здравноосигурителна каса и екипа на Министерство, защото не е тайна, че
двама от членовете на надзорния съвет са заместник-министри на здравеопазването. Много ми е странно на какво основание се говори за анекс на Националния рамков договор 2015 година. Моя справка с юристите показва, че анекс може да има само тогава, когато двете страни подписали договора, подпишат и анекса. Тоест, това не е анекс, това е някакъв диктат на Касата. Много се говори, мисля, че дори и премиера беше подведен, че лекарите са против контрола. Това въобще не е вярно. Друг е въпросът дали с пръстовия идентификатор е най-удачното. Било по-сигурно. Миналата година въведахме идентификация с лични карти. Тази година с пръсти. До година може би с ирисова диагностика или с ДНК анализи. Има и други варианти. Това е една екзотична идея, която не работи в полза на здравеопазването. Но какво значи контрол? Контрола би трябвало да включва дейността на дадения лекар, на даденото лечебно заведение, на дадената институция. А при нас дейността се състои в контролиране на граматичната грамотност на лекарите, които пишат. Добре, да чуем и доктор Павлов. Предполагам, че сте на коренно различна позиция. Как гледате в реформаторския блок на случващото се? Абсолютно правилно. На коренно различна позиция съм и отказаната от доктор Енов, и отказаната от доцент Кючуков. Аз вчера бях в четирите болници в Перник. Лекарите лекуват. Доктор Енов знаят какво правят. Пациентите знаят къде да отидат. Ходят пак при тези лекари в тези болници. Създадения хаос не е от това, че виждаш ли нещата няма как да се случат. Те ще се случат. Всички говориха, че на 1 април няма вече да има здравеопазване. Едва ли на вратите ще бъдат затворени. Отвътре пациентите няма какво да правят и къде да отидат. Не е така. Всички лекари са на работните си места и работят. Разбирате ли, вчера в най-голямата пернишка болница, 4 деца, 2 близнаци се родиха, операциите върват планово. Така че това, което някак си се насажда в последните месеци на пациентите, колко страшно ще стане след 1 април, абсолютно не е така. Така че нека да спрем наистина, нека да има разговор, нека да бъдем позитивно настроени. Нещата ще се случат. Да, когато има промени, момент, когато има промени, естествено трябва малко да пренаредим къщичката си, нали? Да започнем да работим по новите правила, а не да бързаме да спукаме гумите на колата и дочакаме, че тя ще върви. Няма как да стане. Тоест, моя апел към всички и сега, и протестиращи и така, изчакайте, нещата ще се случат. Да, всички говориха за 1 април, ами днеска е 8 април. Днеска не е 8 септември. Добре. Искате реплика ли? Ако мога да добавя, нещата ще се случат. Еми, що не правите една рубрика, какво обещаваше министър, какво се случи? Нали, от 1 януари, впоследствие от 1 януари, от 1 април, трябваше да няма лимити. Да няма лимити за направленията. Всеки да си носи неговия пакет с него и да се лекува без никакви условия. Болниците също не трябваше да имат лимити. Това не си го спомнят. В момента какво се случва? И тази година има лимити за направление. И тази година, защото миналата година управляващи въведоха лимити за бюджет на болниците. Тази година лимитите не са бюджети за болници. Лимитите стигат долу до конкретните диагнози, до конкретните специалности. Сега, понеже много се изговори как здравеопазването ще бъде цветущо и ще бъде неограничено, някои от пациентите си мислят, че това вече се е случило. Но отивайки в болницата, на предния фронт колегите ще трябва да им обяснят, да чакайте сега. Това, което слушате от министъра сутринта, не е така. Защото имаш ограничения и за направления, и за МДД-та, и за всички тези неща. Тоест, проблема вече се сведе долу. Между лекарите и пациентите. Финансовите неблагополучия се сведоха долу. И затова именно колегите протестират, защото те са на предния фронт. И трябва да обяснят, че това, което министъра всеки ден сутрин го обещава, си е само в неговите съдъщи. Така ли е, доктор Павлов? Е съвсем друга.
Няма как да е така, разбирате ли? Няма как да е така. Не е проблема между пациентите. Вчера с 4 директори на болниците в Перник, в областта съм разговарял. Чакайте, доктор, но... Ама не искам да влизаме в никакъв конфликт. Започваме пак по същия начин, като във всяко едно студио. Значи, вчера съм бил с, на разговори в среща с всички 4 директори. Именно по този повод. Какво се случва? Има ли го този хаос? Работят ли нормално? Не работят ли? Има ли напрежение с пациент? Повярвайте ми, няма такова напрежение. В болниците на Перник няма такова. Да, не, никого не сме назначили. Нали? Аз никого не съм назначил. Това са директори, които са хора с страхотен авторитет в този град. Хора, които са отдали целия си живот и не е коректно да говорим срещу лекари. И затова задълженията на болниците продължават да растат, нали? Доктор Енок, с цялото ми уважение към вас ви слушах. И никога не се опитвам да ви прекъсвам. Просто вие непрекъснато искате да водим някакъв спор за нещо, което няма да се случи. Доктор Павлов обаче го има другия проблем, че GP-тата се превръщат в едни администратори. Вместо да обръщат внимание на хората и да ги лекуват, те стават едни чиновници, административни, които се занимават с GP-тата седнаха на масата с министъра и здравната каса, постигнаха техните споразумения. Министъра, всички знаете, че дори се извини за това, че не са чути техните искания преди това. Така ли е? Така е. В крайна сметка GP-тата в момента също работят по начина, по който са поискали, по начина, по който трябва. Отделно те трябва да извадят едни пари за този пръстов идентификатор. Автентификатор. Автентификатор. И това отново са сега ресурси, нали така? Аз съм малката подробност от вчера, че и електронната рецепта, и електронното досие, и автентификатор, някакси май всичко пак отива в края на тая година, може би в края на следващата година. Да стане, доктор, и нищо не се случва. И когато говорим за контрола, извинявам се, за контрола, през миналата година и половина, еми как един случай за финансови нарушения в здравната система, за която се говори с недомъвки, винаги с някакви анонимници, този екип що не извади нито един случай? Нито един случай за финансови нарушения в тази система. Къде му е борбата? Къде му е борбата? Или под приказките за реформа, реално получихме едно огромно нищо правене в сектора. Да чуваме и доцент Кичуков. С адекватно намес. Нещо, за което напълно подкрепям доктор Павлов, е, че болниците и въобще здравната система работи. Това за мен няма съмнение. Аз също поддържам връзки с много лечебни заведения. Непрекъснато ми се обаждат от моя избирателен район Варна и знам за проблемите. Но действително болниците работят. Въпросът е за сметка на какво? За мен те работят за сметка на това, че българският лекар никога няма да остави пациента необслужен, че никога няма да пренебрегне своите задължения. Но това не значи, че всичко, което е направено, трябва да бъде направено. Примерът, който беше даден с общо практикуващите лекари и разбирателството с министъра, за мен е една изключително порочна практика. Ако тръгнем на сепаратизъм, всяка отделна гилдия да си договаря условията за сметка на другите, няма да стигнем до никъде. А в случая се случи точно това. Има представител на лекарското съсловие, Лекарския съюз. Исканията на Лекарския съюз за общо практикуващите лекари бяха по-добри от това, което се постигна при преговорите с министъра. Дали щяха да бъдат постигнати при продължаване на преговорите, е трудно да се каже. Но този сепаратизъм, който беше проявен, този опит да се раздели съсловието за мен не е контрпродуктивно. Това няма да доведе до добре. Още едно мнение да чуем. Вчера в студиото на Всяк сутрин беше бившият министър на здравеопазването Радослав Гайдарски. Нека да го чуем какво каза и той по проблемите на здравеопазването. Хората, които правят и налагат тези правила, те първо, кое трябва да направят? Аз говорих многократно. Те най-напред трябва да вземат мнението на хората, за които създават тези правила, да седнат да поговорят с тях. Защото тези от министерството, някои от тях пъти понятия нямат от тези проблеми. Най-напред ги налагат и после се опитват по някакъв начин да ги вкарат по административен път. А не се опитват предварително да седнат с хората, да поговорят, да се разберат. Защо куца този диалог? Това искам да ви попитам. Ами защото това е, такава е работата. Това е маниера на работа на ръководството на министерството. Иначе, по принцип, правилото е, най-напред имаме широк кръг, диапазон от специалисти, като започнете
хирурзи, специалисти, професори, интернисти, гастроентеролози, какви ли не. Значи, те винаги могат да ползват уменията, знанията на тези хора. Но като че ли те се срамуват да използват тези специалисти. Или използват някои тесен кръг, техни приятели, които, защото сега между другото се водиха много професори. Всеки дава акъл, но това, което го направиха, ето виждате резултата, те това е резултата. Хората са недоволни. Това ли е резултата, доктор Павлов? Хората са недоволни, налагате административни правила, а всъщност избягахте от диалога. Хората са недоволни, хората пациенти или хората лекарите? Значи, договорното начало, тук пак ще вляза в спор с доцент Кючуков. Извинявайте, преди да излезе лекарския събор с решение да не дадат мандат на, за подписване на НРД, непрекъснато имаше срещи между Министерство на здравеопазването, Българския лекарски съюз в лицето на председателя доктор Грозев. Така че аз не съм съгласен с това, че не са договарени нещата и че те са договорени в последния момент. И тогава, когато общопрактикуващите лекари излязоха на протестите, те това искаха, че тяхното мнение в гилдията, те дори, пак ще цитирам Перник, защото аз там поддържам връзката с тези лекари ежедневно. Те казаха, ама някакси нашите искания не бяха представени на масата на преговорите. И затова искаме ние да влезем в разговори с министър. Така че това не е порочна практика, нали? Създаване на настроение между болничната помощ, доболничната помощ и така нататък. Добре, господин Кючуков, бяхте споменат. Да, искам да кажа, че съгласен съм, че преговори, разговори имаше много. Не беше проблема в диалога, проблема беше в чуваемостта. Всеки говореше това, което му е изгодно, но никой не слушаше, не се съобразяваше с мнението на другия. И в този смисъл аз тук не виня нито министерството само, нито съсловната организация. Просто в този диалог не се прояви малко гъвкаво, за да се уеднаквят позициите. Добре, в началото на разговора казахте нещо много важно, че с консултация сте правили с юристи и този служебен анекс към Националния рамков договор всъщност не може да бъде ефективен. Не може да бъде наречен анекс. Ага. Това е... Тя има различни понятия. Декрет на здравната каса, диктат на здравната каса, както искате го наречете, но понятието анекс от юридическа гледна точка не може да бъде използван за този документ. И добре, какво става тогава? Трудно ми е да отговоря. Още повече, че този документ на практика влезе в действие. И вероятно ще има отговор от юридически компетентните институции. Добре. Доктор Ленов. Всъщност, интересен истината. Дължен съм да го кажа. В момента не се случва нищо необичайно. Също нещо... Това дежавю го гледахме и 2010 година. 2010 година. Спомняте си тогава председател на надзора беше тогава заместник министър, сегашния финансов министър Владислав Горанов. Това беше времето 2010 година, когато се взе резерва на касата 1,4 милиарда. Спомняме си, че тогава имаше протести, тогава имаше бурни заседания на събора на Лекарския съюз, където дори въпросният сегашен финансов министър Горанов беше замерен с бутилки с вода. Защо ли? Общо взето, когато управляват ГЕРБ, проблемите с здравеопазването винаги са на лице. Но в цялата тази работа умишлено се пропуска нещо много важно. Година и половина никой не направи нищо за контрол. Аз пак си го повтарям. Задълженията на болниците вече минават 500 милиона. Никой не отговаря. Това са болници, на които министерството е принципал. Това са държавни болници. А как се обяснявате, че големите болници стоят изцяло зад Министерството на здравеопазването и министър Москов? Министър ги назначава. Вие ще тренете ли срещу вашия работодател? Срещу този, дето ви дава заплатата. Този, дето ви е назначил. Работата ми е да критикувам. Сигурен съм, защото вие не ме познавате. Ако се запознаете малко по-добре, ще разберете. Една реплика искам да направя. Това, че този процес, тази липса на договор е дежавю, съм съгласен. Само, че можем да се върнем и малко по-назад. Например, 2007 година, когато също имаше
бях тогава в управителния съвет на Българския лекарски съюз, също имаше диалог, в който нямаше чуваемост и се стигна до същите неща. Тъй, че явно нещата се повтарят в една цикличност, която обаче тая цикличност като че ли помага за затъмане на здравеопазването, а не за изправяне на грешките. Много назад се върнахме. Да се върнем 2013-2014, когато управляваше БСП. Нека тогава да погледнем какво беше. Ами, ето за това... Вие 2 години по-късно се оправдавате все още с 2013 година. Ето ами, за преди това е хаоса. 4 години за това е хаоса. Ама, айде, и този хаос, който сега БСП го вменяват и говорят, че го има, ами трудно се оправя такъв хаос. Когато не, БСП нека да не управляваше, уточнявам. Съвсем скоро. Касата имаше 1,4 милиарда резерв. Болниците имаха 39 милиона задължения. Пациентите бяха с 1 милион повече и касата плащаше всичко на болниците, което се проверяваше и извършване действо. Сега, години по-късно, 6 години по-късно, доктор Павлов, касата няма пукнат лев резерв, задълженията на болниците 500 милиона повече, пациентите с 1 милион по-малко. А къде са парите? Еми, къде са парите? Министърът трябва да отговори. Министърът трябва да отговори... Какво се случва? Имаше един фрапантен случай в края на миналата година. Оказва се, че миналата година касата е платила 700 хиляди за лекарство, което фирмата официално твърди, че не го е внасяла в България. Вие самия казахте в началото на разговора, че сега има повече пари за здравеопазване. Еми повече пари, само че сравнение с 2009. Не сте усетили по-добро здравеопазване. Тоест някой трябва да осъществи контрол. А защо не го прави? Защото за приказките за контрол се издават нови разрешителни за нови болници. Ама това нали го знае? Господин Павлов не е съгласен. Няма как да се съгласи, разбирате. Ама се опитвам, няма да се съгласи? Няма как да се съгласи. Новите разрешителни за новите болници, повярвайте ми, в крайна сметка на този пазар, ако има нови болници, никой не може да ги справи. Ако тези болници отговарят на условията, ако тези болници... А от другата страна министър ще закрива болници. Добре, може ли само да, наистина, да не се прекъсва? Изслушвам коректно, да, нали? Бъдете... Просто моля да се изслушваме, защото някак си се прекъсваме това, което не искат... което не искаме да чуем зрителите. Тоест, ние само трябва да чуваме как този министър. Нищо не прави как този министър. Само хаос създава в системата. Няма такова нещо. Нали? Обвиняваме, че има... Това исках да кажа, че има нови болници. По какъв начин, какъв механизъм, ако доктор Енов е министър, няма да даде разрешително на болница, която отговаря на всички стандарти? Няма такъв механизъм. Няма такъв механизъм. Нали, има си правила. Казваме, че до 31 декември на съответната година, на предходната година няма право да има договор с каста. И това ние сме го гласували, е така. И ако това не е така, тогава можем да говорим. Нека да говорим с конкретни неща. Нека си хаотично разхвърляме години назад, напред, какво добре, е било предно управление. Въпросът е конкретен. Кога, към вас, кога да очакваме резултатите? Вижте, аз казах, от 1 април, днес е 8 април, към момента, да, има не хаос, има леко напрежение. Все пак, трябва да се подреди тази къща. Трябва да се започне по новите правила. Очаква се контрола да бъде засилен. Очакват се, нали, нещата да се случат. Но ако ние непрекъснато вменяваме колко е страшно, как това здравопазване няма да работи, как, виждате ли, всичко трябва да се затвори, нищо няма да стане. Нали, си давате сметка, че всичко това може да се срине, ако не лежите на гърба на премиера Бойко Борисов, който изцяло подкрепя за сега министър Москов. Вижте, подкрепата на премиера най-вероятно е в... за това, че той наистина е убеден в тези неща, които се случват в реформите, които тепърва ще се случат, които ги очакваме. Нали? Така че тя не е тази подкрепа, как да кажа, безрезервна или неоснователна. Няма такъв човек, който да направи, да виждаш, че нещата, че хората умират в болници, че лекарите работят в условия, които не са такива, каквито трябва да бъде, и някой да стои да казва, да, това е най-добрият министър, аз ще бъда с него. Няма такова нещо. Минаваме пред господин Кичуков. Искам да възразя на доктор Павлов в едно отношение. Никога ние не сме казвали от нашата парламентарна група, че министър Москов нищо не прави. Напротив, ние смятаме, че министър Москов е много активен. Даже в началото бяхме изключително впечатлени от неговото желание да направи реформи в системата. И го поддържахме безрезервно. Но въпросът е, че не виждаме една обща идея, една цел в тая реформа. Правят се стъпки в различни посоки. Струва ми се, че
се опитват по този начин да се определи кое е най-подходящо на системата. Но това няма да доведе до положителен резултат. Трябва да има една обща идея, по която да се върви без отклонение. Добре. А ние много се отклоняваме и лавираме. Финал от доктор Райнов. Както не съм го заявявал, министър Москов има потенциал да събори на едно и две правителства. И в момента той е проблем на управляващите. Добре. Финални думи от нашите участници в студиото на всяка сутрин.